Инициативата "Сърце в зелено", създадена от Ваня Иванова, за поредна година събра десетки участници и гости около идеята за грижа към околната среда и устойчиво бъдеще. Изключително развълнувана, емоционална, щастлива и би трябвало много горда. Как се чувстваш точно в този момент? Честно ли да отговоря? Да. Емоциите са ми смесени. Колкото съм щастлива, толкова съм и тъжна. От една страна съм супер горда и знам, че баща ми се гордее с мен и с това, което се случва тук. Но в същото време бих дала всичко той да е с мен днеска и това да не го правя. Събитието събра над 300 гости и се реализира с подкрепата на община Пазарджик и кмета Петър Кулински. Наистина един огромен поклон за цялата енергия, която влагате във всичко това, и продължавайте в същия дух да възпитавате у нашите деца, децата на Пазарджик, любовта към българската природа. Сред официалните гости бяха представители на японското посолство у нас, а специално участие в събитието взе негово превъзходителство Чикахиса Суми, което предаде международен акцент и културна дълбочина. Много ви благодаря, че ме поканихте на днешното събитие за засаждане на японски вишни. Изразявам уважението си към тази инициатива, която продължава вече 8 години. За мен е често да участвам в засаждането заедно с всички вас и с тези простини деца, които са нашето бъдеще. Дизайнер Илия Илиев също уважи събитието и представи свои модели по впечатляващ начин. За мен каузата "Сърце в зелено" е отговорност, не само участие. Природата е нашия дом и ние самите трябва да я пазим с действия, не само с думи. Ако сложим сърцето си в зелено, ние заявяваме на децата си едно спокойно бъдеще. Инициативата "Сърце в зелено" за пореден път показа, че грижата за природата може да бъде не просто кауза, а споделено преживяване, което оставя следа в сърцата на хората.